Ние работим с над 10 университета в градовете Лондон, Бирмингем, Манчестър и Саутхамптън. Предлагаме над 1500 курса за обучение в университети и колежи. Ние сме помогнали на хиляди българи да станат студенти в Великобритания. Възползвайте се от последните шансове да получите образование като граждани на Европейския съюз и не се доверете. Ние безплатно ще ви помогнем да изберете желаната квалификация и учебно заведение, да получите необходимото финансиране за обучение и издръжка. Предлагаме услугите си вече повече от 5 години и за тях говорят стотиците недоволни студенти. Убедени сме, че ако се обърнете към нас и вие ще се присъедините към тях. Може да ни потърсите чрез help.bg или на имейл info@help.bg.co.uk, телефон 0778-606-7076, телефон 0208-144-8408 или на Facebook Messenger.